Аз съм Руска Стефанова Иванова, по мъж Петрова. Родила съм се в това село Умурово, което до освобождението на България от турско робство е било почти заселено с турци. Тук в това село сме имали 30-40 български къщи и нашите прадядовци са слугували на умуровските беове. Детство родила съм се в 25-та година. Детето като дете. 28 година, когато започна голямото черпанско земетресение, аз бях 3-годишно дете. Била съм. Помня този ужас. Ние играехме. Дядо беше струпал камъни, играехме там. Правим си къщички с камъчета. Обаче като се затруси земята, като се залюля, старата наша двоетажна къща се огъваше напред и назад. Направо такъв първият трус, такъв беше на селото, че аз започнах да помня от този ден. И от 29-та година нашия дядо, сибирския заточеник Георги Рашев Ангелов, купува този двор 7 декара на Баира, за да ни го влече Умурската река, и там заживява с нашето семейство. И като най-голямо дете в това семейство, от детските си градини, 10-12 годишна, аз бях опората на моя баща. Станка поде да гледа децата, а аз бях кръското момиче. И затова обикнах тракийската земя, умурския чернозем. Понеже вече бях веднъж задържана в Чирпанския полицейски участък и взимах твърдо решение, жива в ръцете им, да не се предам. Потърсих връзка от Величка Банова, но тя ми каза: не, нямам връзка, не мога да те свържа. По шосето аз върва, минавам през Баира, казвам на майка ми, че съм избягала от полицията. Тя набързо събира багаж, дрежки, долни, горни. В една торба има Богославе и от 8 октомври аз бях партизанка в първа средногорска бригада Христо Ботев, първи отряд Бейковски. Но зимувахме зад хижа Кабаклийка, на връх Чамбурун. През май месец, когато дойдоха последните партизани, аз толкова се зарадвах, че напуснах палатката, в която бяха настанени болни и ранени другари. В отряда бях санитарка. Привързвах кървави рани, варих билкови чайови, лайки, мента и т.н., за да лекувам бойните си другари. Беше май месец, но аз се разболях. Силни бодежи ме сковаваха, а в същото време баща ми вече беше убит на 14 май. И когато аз предявих искане да бъда в бойните цвети, командира каза: не. Първо, ти си болна, второ, ти трябва да останеш жива. И така. Аз станах санитарката, буряка. Знаете, че в един такъв нелегален колектив
ни трябва да съзнаят истинските имена. Аз съм Руска Стефанова Иванова, сега Петрова, но моето партизанско име е Боряна. Напуснахме Гергьовския лагер 6 май. И изтеглям се аз, Войчо и другите другари са по-назад. На върха на Чамборум при 100 метра полицай и войник. Случи се, че аз минах на 10 метра покрай въоръжен войник. Имаше в преследването на партизаните и честни полицаи и войници. Просто той ме видя, аз го видях. Обаче аз притиснах пистолета към гърдите си, той се обърна и тръгна на другата страна. Така, мили деца, аз нямам бойни подвизи. По долини и ратлини, по средногорски върхове, бродят млади партизани, всенародни синове. Бродят млади партизани, всенародни синове. Упора сми на народа и поддръжник ни е твой, че се борим за свобода, да запазим труда свой, че се борим за свобода, да запазим труда свой.